труд и воля и желание. Сега остава да наблюдаваме и отбора на Украйна. Още един традиционно много силен отбор с уникални гимнастички, индивидуални физически данни. Ако трябва да разделим съчетанието на две части, слаба първа и така малко по-добра втора част видяхме от украинките. Може би им трябваше малко време да навлязат в състезанието и в съчетанието. Започнаха слабо, не успяха да покажат това интересно съчетание, което е микс между Мисията невъзможна и една много красива песен на Били Айлиш No Time to Die. Ами, трудно е, особено когато има 5 гимнастички на терена с 5 ленти, е много трудно от една грешка да се продължи и така, за съжаление, се навързват една след друга. Семейство Дерюгини, майка и дъщеря. Те работят с ансамбъла заедно с Виктория Шинкаренко, която също беше национална състезателка на Украйна. Нещо, което е важно да кажем за украинките, не е нетипично за тях смяната на състезателки. Само до преди няколко месеца Полина Хороднича, която играе в ансамбъла, беше част от индивидуалния отбор на Украйна. Взе участие в първото гран-при за годината в Тарту, Естония, а сега я виждаме част от отбора на Украйна. Наистина, това е често използвано от тях похват, мога да кажа. Те наистина често подсилват отборите си с толкова добре изявени индивидуални гимнастички. Това със сигурност им помага, тъй като качеството на изпълнение но от друга страна пък си трябва време, защото това да влезеш от индивидуалната дисциплина в ансамбловата не е толкова елементарно и толкова лесно, има си своите специфичности. И оценката на Украйна е 20,300. Пето място за тях в този финал. И